в елитния футбол у нас. Въпросът е те да сграбчат своя шанс. Началото е дадено, първата топка ще бъде за домакините. Аз съм Никола Крънчев и ви пожелавам 90 минути изпълнени с качествен футбол. Отнета топка. Никола Илиев добре се справи и продължи към Радослав Кирилов, капитана в червено. Се забави с подаването. Карабелев с топката не успя да преодолее Росен Божинов. Сега Секулич. Добър финт. Ще стреля отдалече. В гърба на Реан Даскалов. И отново Новачукво. Този път с възможност да навлезе и във вътрешността на терена. Търси подаване към Секулич. Това изглежда опасно. Фауста с удар. На пътя на топката Симеон Василев. Ето. И е най-добрата възможност в жълто и черно от началото на този матч. Е право в краката му, а тук Мартин Секулич се оказа на метър, може би, от това. Талис. Пас през центъра. Никола Илиев. Може да стреля Никола Илиев. Встрани от вратата. В които футболистите на Валентин Илиев динамично успяха да изнесат топката до достатъчно добра зона. За гостите Янис Карабелов. На двойно подаване с Секулич. Карабелов, отново Секулич. Ще стреля Харматина Греда. След това Фауста се атакува топката. За да видим повторение на най-добре организираната атака на гостите. Въпреки че за момент се